ще играем на Brawl Stars. Това видео като цяло ще направя 50 000 копи в Brawl Stars и нямам търпение, хора. Така че сега съм на 2 игри надалече, така че дайте ми късмет. Правим го с по-лесен броя, за да може да ми е по-лесно. И да, така хора. Имам win streak 10, така че би трябвало ми да даде 20 купи на игра. Тъй, че сме добре. И първия кил, хора. Добре, първия кил. Супер. Се този Дарио да не ме убие. Хора, много ми лаги, не знам защо. Все пак съм в Гърция. О, не, хора, помощ. Добре, хора, успях. Така. Сега тук, както казах, съм в Гърция, заради това много ми лаги. Сега не ми лагиде, но преди малко ми лагише. Така, хора, последните ки... О май год. О май год, о май год, о май год. So much boxes. О май год. Вижте, хора, колко много килчета. Чайте, хора, тук да не умре. Мале, хора, ако бях умрял, шах да речь куитна. Хора, тук да ги взема, ле? Да, ще ги взема. Добре, хора, живи сме. 12 пауър кюбчета, супер. Дарио, хора, това би трябвало да е easy win. Само, че да не ми... Ето, по принцип си е easy win, не просто. Така, хора. Така, хора, така, хора. И първата ми победа е тук, хора. Добре. Последна игра, хора. Последна игра е 50 000 купи. Много хубаво. Хора, виждате колко съм близко. Добре, хора. Хайде, последна игра. Даже и да взема и второ място, няма да се бърка, но трябва да го спечелям. Ако не го спечеля, съм в пълен провал. Добре, хора. Давайте, последна игра. Знам, че малко се махнах от YouTube, все пак съм на почивка. Но пак успявам тук да си взема купите. Ще имам доста време. Така, хора, първият ми кил. Махай се, фанк. Бе, хора, почти бях близко до умиране, ама те тия са ботки. Те не знаят какво правят. Добре, хора, мисля си това. Суперчето. Мъртъв. Хил, бързо, хилвай. О, не, хора, помощ, ще умра. Хора, омага, хора. Добре. Точ, шет. Не, хора, не трябва мъцели. Добре. Много бях близко до умирането. Тук трябва да се отклеша да убия тази би. Добре, хора, перфектно. Шоудаун. Хора, взей го. Айде, 50 000 купи. Добре. Чакайте, хора, трябва тук да бия. Хоп. Ей. Ами, лачи. Шинк. Айде, хора, 50 000 купи. Yes. Айде. 50 000 купи. Yes. Yes, бе. Хора, Legendary Drop. New World. Let's go. Добре, хора, Star Power, ама то просто винаги ми дава Star Power от тези Legendary Drop, бе. Майче се мила, хора. Взех го. Yes. Най-накрая. Добре, хора. Айде, до другия път. Чао.